¿Qué espera del partido de mañana? Ha dicho que Bilbao es claro favorito, lo mantiene. Какво очаквате от матча утре? Наистина ли смятате, че Билбао са фаворити? Добре го познаваме Билбао, знаеме, че е един от най-добрите отбори в Испания и знаеме, че тия са фаворити в нашата група и ще ни е много трудно на този матч утре. Nos conocemos muy bien el equipo de Bilbao. Nos sabemos que es uno de los mejores equipos en España y por eso pensamos que este partido mañana será muy difícil. Bilbao ganó muy fácil a los belgas, a Charleroi. Lukoil también ganó muy fácil. Bilbao pasó muchos apuros con Budućnost. Estuvo a punto de ganar Lukoil a Budućnost. ¿Se prevé que eso pueda hacer que el partido de mañana sea muy igualado? Така, и двата отбора спечелиха лесно срещу Канту, срещу Шарлеруа, извинявам се, и вие изгубихте в Черна гора. Те спечелиха. Смятате ли, че това е по някакъв начин може да окаже влияние и до каква степен е важно за двата отбора, които ще се срещнат утре? Мисля, че ние сме всички реални. Знаеме, че Билбао ще бъде първа в нашата група, а че ние, Шарлеруа и Будуćност, ще се бориме за второто место. Всеки от нас ще се опита да направи изненади, ако може да го изненада Билбао, но ще бъде трудно за всички отбори. Шарлеруа вече си падна вкъщи, сега остава на нас и на Будуćност да се опитаме да направим изненада. Ще дадем всичко от себе си да го направим това и ако ще е много трудно. Нашите шанси ще са матчовите с Будуćност и с Шарлеруа. Será muy difícil porque nosotros todos sabemos que Bilbao es el favorito del primer lugar en nuestro grupo, pero lo que todos podemos hacer es tratamos de ganar nuestros partidos, los otros partidos y hacer todo lo posible para ganar el segundo lugar.